Здравейте! Днес ще разгледаме как изглежда новия продукт на Microsoft Windows 8, който може би вече не е чак толкова нов, но сега правя видеото. Знам, че в интернет има много видеота като това, но до сега не бях срещал на български, затова реших да направя едно такова за тези, които не знаят други езици. Това е нещо, което може би ще ви посрещне, когато стартирате Windows 8 или така нареченото метро, новото старт меню на Windows, което взема мястото на това, което старт бутона, който се намираше в долен ляв ъгъл на предишните версии на продукта. Характерно за него е, че то е изградено от плочки, които се наричат Lifetiles. Тези плочки са отделни приложения, като например сега да разгледаме тези, които аз имам. Доста от тях идват инсталирани с стартирането на Windows за пръв път, но част от тях аз съм качил, аз съм инсталирал, защото вече го ползвам от около 2 месеца. Имах доста време да го разгледам. Ако почнем от първото, което дойде преинсталирано, е календара, почтата, съобщенията, времето и прочее. Освен това ще видите, че има новини, Skype и така нататък. Ще разгледаме приложенията малко по-късно. А сега да видим как изглежда, как се работи с менюто, как се връща към десктопа и всички останали други неща. Вашето метро може да бъде разделено на колкото раздела един вид пожелаете. Аз използвам общите приложения, които използвам най-много. Тук съм си направил едно малко разделче, което е за образование и забавление, игри, Office и други приложения, които използвам. Ако искате да погледнете какво има на цялото метро, в долен десен ъгъл има едно малко менюще. Натискайки го, то се смалява и може да дойдете на който идея раздел искате от тези. Нека изберем, например, игри. Ни откарам тук. В случая няма много приложения, сигурен съм, че доста от вас биха инсталирали много повече, но аз не съм чак такъв голям любител на тези приложения. Ако погледнем работния плод или десктопа, Windows 8 идва с възможност за инсталиране на български, какъвто е случай, затова тук пише работен плод. Вече една от тези Lifetiles и кликвайки веднъж ни откарва на вече познатия ни стар работен плод, който не е стартов за Windows, т.е. при включено Windows не се отваря вече работния плод, а така нареченото метро, за което вече говорихме. Ако искаме да се върнем към метро, Microsoft са оставили доста начини за връщане към метро. Един от основните начини е натискане на Windows бутона на клавиатурата, който се намира до клавишът Alt. Натискайки го веднъж ще ни върне в метро, натискай го повторно ще ни върне на работния плод. Другия вариант е поставяне на мишката на старото място, където се намираше старт менюто и се предполага, че трябва да ни излезе въпросното старт меню или иконата, натискайки я, ни връща отново там. Трети начин е плъзгайки пръста на мауспада на лаптопа от дясно наляво, натискайки старт, отново ни връща в метро режима. Нека да се върнем в десктопа и да погледнем какво друго има променено в Windows 8 за разлика от предишните версии. Интересно нещо, което е променено в Windows 8 и аз лично намирам доста полезно, е облика на прозорците на Windows. Той напомня на интерфейса на Microsoft Office 2007, 2010 и 2013, като както виждаме работната ерия е тук, дървовидната структура е тук, която ни е доста позната. Новото, което е горната лента, тази тук, с инструменти, в която, зависимост от файл, който сме избрали, може да ни излезат още допълнителни прозорци, като управление. Общо взето, тук сте изкарали всичко, което до сега изкарвахме с десен бутон. До някъде удобно. Разбира се, тази лента може да бъде скрита, ако не искаме да я използваме често. Аз смятам, че е доста полезна, затова я държа отворена през цялото време. Нека погледнем, ако изберем някакъв файл. Изберем, например, тук. Изберем тази песен. Ще видим, че ни се отваря различен прозорец, който ни индикира с различен цвят, възпроизвеждане. Кликвайки тук, може да изберем как да я възпроизведем на това устройство или прочее. Освен това, по подобие на Office пакетите до сега,
Вече имаме и бутона файл отгоре, който доста ни напомня също така на Office менюто файл, от който може да правим допълнителни опции, да изкараме помощ, хронологията, кои прозорци сме посещавали, Command Prompt, отваряне на прозорци и прочее. Разбира се, тук тези, които отваряме най-често, може да сложим едно такова грабърче и те да си останат тук през цялото време за по-лесен достъп. Интересното друго, което е отново имаме старите функции на Microsoft, които са за работа с прозорци, от рода на залепване от тази страна, работим с два прозореца, отлепването, залепването до горния част отваряне на цял екран, което доста улесня работата, и разклащането на прозореца, който скрива всички останали. Повторното му разклащане би следвало да го извика отново. Така. Друго нещо, което е ново в този Windows, са менютата отляво и отдясно. Ако погледнем менютата отляво, ще видим нашите отворени приложения. Това е един вид нашето Alt и Tab. Може да го извикаме по няколко начина, като доближим мишката до горния ляв ъгъл и плъзнем надолу, ни излизат готовите прозорци. Другия начин е с командата от клавиатурата Alt и Tab да ни се появи по такъв вид. Другия начин е като плъзнем мишката от ляво надясно, се получава функцията на еднократно натискане на Alt и Tab бутона, което ни сменя прозорците. Ако и вие сте на лаптоп, може да пробвате да плъзнете двата си пръста върху мауспада отдясно наляво еднократно. Ще се отвори допълнителната лента, която също е начин за връщане към старт менюто. Натискайки веднъж върху това, ще се вършим отново в метро. Както виждаме, Windows доста е улеснил методите за влизане в метро, като са очаквали то да е най-използваната функция на новия Windows. Ако дадем отново тук, ще видим, че имаме търсене, споделяне, старт, устройства. Това са принтери, фотоапарати и други периферни устройства, свързани към вашия компютър, настройки, за които ще говорим друг път и прочие. Много харесвам функцията търсене в Windows 8, защото мисля, че Windows 7 и Windows Vista бяха революционни в тяхното Live Search или семонтално търсене, но освен това Windows 8 доста е напреднал в търсенето, като предлага търсене не само в компютъра, не само в приложенията, в настройките, но и в интернет, а дори в Windows магазина. Но нека погледнем как работи. Например, искаме да намерим приложението Note. Изписваме го и тук ни излизат предложенията в този край, които съдържат ключова дума Note. Вляво излизат приложенията, в дясно може да погледнем какви са типовете на файлове, които намира. Приложение 2 броя, настройки 4 броя, файлове, които съдържат Note 32 броя и прочее. Ако евентуално не можем да намерим това, което търсим, винаги може да проверим в Google магазина. Веднъж кликвайки, ще ни изведе всичко, което разполага с ключовата дума Note. Това са различни приложения, които в случая повечето от тях са безплатни и може да инсталираме в нашето метро. Един вид за по-лесно да бъде разбрано, може да го кажем така, че това са като приложенията на мобилните телефони, които може да инсталираме и да ползваме по абсолютно същия начин. А метро е нашият дисплей на импровизиран телефон, в случая на компютъра. Наистина има доста приложения, няма спрем да ги разглеждаме всичките, но може да разгледаме магазина по-подробно, който е разделен на различни категории, като нови издания, игри, социални. Наистина Microsoft са погрижили да сложат доста като музика и видео, снимки, спорт, новини, здраве, фитнес и така нататък. Но нека погледнем, доста добре са го направили. Топ безплатни, нови издания или може би нататък видяхте, че имаме и топ платени. Топ платени са тук, например. Тоест това са най-добрите, най-закупувани приложения. Нека видим в образование, топ безплатни. Имаме
доста приложения, които повече са безплатни. Дори имаме това, което е самоучител за Windows 8, също е безплатно. Обяснено е с преки копчета. Мисля, че е доста полезно и доста удобно. Може да го изтеглите, вместо да гледате видеото, например. My Student Life. Това е интересно приложение, в него има календар. Но нека да видим как се инсталират. Кликам веднъж инсталирай. Отгоре се вижда начина на зареждане, който е характерен за Windows 8. По време на инсталиране на приложението не сме длъжни да седиме в него. Може да правим всичко, което желаем да правим и отпреди това. В момента, в който приложението ще е готово, Windows ще ни уведоми, че то вече е инсталирано и готово за ползване. Друго нещо, което може да погледнем, е много полезно. Начин на разделяне на дисплея в Windows 8. Приложението се инсталира. Това е начин на уведомлението. Може да кликнем директно на него и то ще ни активизира приложението. Както виждате, преди стартирането на всяко приложение, за първи път от включването на компютъра, отнема около няколко секунди, докато зареди самото приложение. Тук ни пита как искаме да се впишем. В случая нека не се вписваме. Ако се върнем в Metro, ще видим, че приложението не е застанало тук. Аз го хващам с мишката и искам да си го сложа тук. При образование и забавление. Така, вече приложението става тук. Те могат да се местят, поставят и уразмеряват. Ако искаме да работим с отделно приложение, просто кликваме с десен бутон на него и тук ни излизат опции, тъй като да го направим по-малко, да го направим по-голямо и прочее. На мен ми харесваше, когато беше по-голямо, затова ще го разширя и ще си го оставя тук. Нека се върнем към работния плод и да погледнем как може да разделим дисплея на две равни части. Но преди това ще ви покажем в Metro едно от приложението, които аз много харесвам, което е съобщения. В това приложение вие може да поставите вашите приятели, ваши контакти от Фейсбука или прочие, и виждайки ги от тук, от съобщенията, пишейки във Facebook, вие ги получавате директно на вашия Windows, дори без да има нужда да влизате във Facebook. Наистина мисля, че е доста удобно. В него могат да влезете в Facebook, Skype, IQ, това не сещам точно как се казваше, мисля, че е Windows Messenger, но е безкрайно удобно заради една от другите му функции, която е, когато доближим мишката горе на края на дисплея, тя с пръв чичка хващаме прозореца и го плъзгаме или в десния, или в левия край. И това нещо, чата, остава непрекъснато активен тук. И работейки върху някой документ на работния плод, например, чата ни може да е отворен постоянно от тази страна, което е доста удобно. А ако искаме да погледнем какво става в чата по-подробно, хващайки с мишката, плъзгайки насам, може да го оголемим отново в голям екран. Или ако искаме, ако гледаме нещо друго, като например да приемем, че това е документ или каквото и да е, съвсем до половина, оставяме го. В този случай десктопа се смалява с нашите отворени приложения, а се отваря чата, мърдайки го надясно, те се сменят. Мисля, че е доста удобно. Не само за чатове, също нещо работи и с календар и с други. Например, може естествено да отворим и календара, който е безкрайно полезен. Тук са синхронизирани всички мои рождени на приятели, празници и прочие. Така. Също може да се постави, да се раздели на две равни части. Може да се върнем към... Когато искаме да затворим приложението, просто го хващаме и го отваряме, Windows автоматично големява прозореца. А за да видим, че може да работи и с други като календара, хващаме календара и го поставяме в един краищата. Отново идваме тук и е доста удобно за работа. Нека го затворим. Общо взето това са най-новите неща, с които Windows 8 се различава от предишните версии на продуктите операционни системи на Microsoft. Препоръчвам ви да го разгледате, на някои хора наистина ще й хареса, на някои не е чак толкова много, но
на мен определено мисля, че е удобен и за сега оставам с него. Благодаря, че гледахте и чао, чао! До скоро!